Здравейте! В миналото видео споделих, че ще направя един критичен анализ на новина, която често срещаме в интернет пространството. И ето виждаме, датата е 14 юли 2026. Bloomberg, жилищният пазар в България, предстоящ срив или корекция след бурен растеж. Източник е Полина Стойкова, MRICS, изпълнителен директор и собственик на Bulgarian Properties. Звучи авторитетно и престижно, но това нещо, което не ми се казва, е, че тази жена, тя продава имоти. Или нейният бизнес печели, когато ти си купуваш имот. Когато тя каже, че не предстои срив, а това, което виждаме е период на корекция след години на бурен растеж, е, че тя не ни дава анализ, дава ни успокоение, опаковано в професионализъм. Не казвам, че лъже, казвам, че информацията е филтрирана през нейния интерес. По-надолу виждаме интересно твърдение от интервюто. Въпросът е да се задвижи новия цикъл на пазара след еврото. Хубавото е, че сега на него има много по-добро предлагане. Нов цикъл звучи като икономика 2.0. Какво означава много по-добро предлагане? Това означава, че има много имоти за продан, т.е. строи се повече, отколкото се купува, което е добре за купувача, но не е добре за цените и не е добре за агенцията, когато никой не купува. Така че това не можем да кажем, че е някакъв анализ, а това е по-скоро позициониране на продукта. Давайки малко по-надолу, стигаме и до един съществен парадокс в самото интервю. Виждаме от една страна твърдението, че цените за жилища са нараснали с 25%, а от друга страна търсенето спрямо миналата година е намаляло с 20-25%. И нещото, което нормално да се запитаме, как е възможно това, ако по-малко хора купуват, как цените растат. Отговор на тази информация, статията не получаваме, но като цяло три са вариантите това да се случва. Възможно е да е резултат от инфлацията, нарастването на цените, въпреки намаленото търсене. Възможно е да е заради спекулантите, които купуват, за да дават под наем, или пък просто по-богатите купуват по-скъпи имоти и по този начин изкривяват средната цена. Но статията не отговаря на въпроса кое от трите е. Дава възможност човек сам да навържи точките, което често не се случва, защото просто хората, основното нещо, което виждате, че цената за продажба е нараснала с 25% и си мислят, че пазара расте. И стигаме до това какво не ни се казва в тази статия, а и не само тази. Поне аз повечето, които съм чел и гледал от такъв тип, информацията, която липсва, е свързана с демографията. България за 40 години е изгубила близо 2 милиона и половина от населението си, като 1 милион от тях е за последните 19 години, откакто сме част в Евросъюза, и 80% от този милион това са трудоспособни хора. И към момента се е случило
Така че в България на всеки 62 работещи лежат 100 пенсионера. Не виждаме нито дума за приходите на хората, защото ако има ръст от 25% в цената и само 5% в доходите, това не може да кажем, че е устойчиво. Няма дума и за кредитния риск. Кредитите са стабилни, банките са ликвидни, не означава нищо, ако хората не могат да плащат. Още повече, че до голяма степен повишаването на цените се дължи на спекулативните сделки, т.е. това са хора, които купуват с идея да препродадат или да дадат под найем и в момента, в който по някакъв начин лихвите се променят, те са първите, които продават и ще доведат цените надолу. Няма дума и за това, че в София за 2025 има 17 000 нови апартамента, което е с близо 140% повече от новите апартаменти за предходната 24-та година, което не можем да кажем, че е добро предлагане, а по-скоро потенциален oversupply. И така, всичко това си го казваме с идеята не по някакъв начин да критикуваме и да отхвърляме дадената информация. Пак казвам, не обвинявам Bloomberg, че лъже. Не казвам, че госпожа Стойкова и Стойчева са нечестни. Казвам, че всяка новина е филтрирана през интереса на този, който съответно я пише или цитира. И това, което ни е необходимо да направим, е да видим този филтър и да търсим това, което е скрито зад него. Така че, ако искаш и ти да се научиш на това, коментирай филтър в коментарите и ще ти изпратя 5 въпроса, които да си зададем, когато видиме следваща статия или интервю, свързани с имотите в България.